Ай на ядрото. О! То тук е! Жорка, светвай! С челника. Светна ли? О, Амур! Амур! Ще отидеш, бе. Амур, нали? Дай го насам, Жорка, на фаровите. Тия се пускат без предупреждение. О, добро е, бе. Малък. Малък е, да. Все още. 13-6 не 20. 13-7. Така че... Чакай. Пусни ми монтажа. Ти пък на топче, де дойде и ти, бе? Пак. Той те защити, брат ми. Улифана. Яко. То навътре ли? Не, тук е за долната джука, ма те защити. Професионално. Точно както пише по книгите.